Здравейте! Сега ще поговорим за задаването на фугите при единично стъкло. Когато задаваме фугите, използваме обикновено еднакви фуги за всички стъкла, от тази позиция на името. В сетингите има запомнено съдържанието на това поле. Ето Settings, глас, половината фуга всъщност, и когато дадем тук задаване на фуга, по разбиране се посочва тази стойност. Какво означава да зададем фуга? Хайде, сега ще направим визуализация на стъклата. Ако вземем страничната повърхина на стъклото и направим една координатна система на нея, примерно с край тук, и тук, и намериме височината, нивото на пръта в тази координатна система по Z, то ще ни даде точно фугата, която сме задали. Айде сега да опитаме да дадем за всички пръти друга фуга. Айде сега да кажем фугата да е 50 мм. Готово. И сега да видим какво ще стане. Така. Айде сега да опитаме само за един прът да зададем фуга, примерно 100 мм. Вече избираме този прът, можем да го посочим с селекция, че ще избора на тази команда от менюто. И казваме примерно дистанция 100 мм. Първа точка на пръта, втора точка на пръта, и определяме за кой триъгълник се отнася това разстояние, защото към един прът може да има два съседни триъгълника. Повече избор няма да има. Така, и аз сега да визуализираме. Ето сега тук тази дистанция се увеличи. Айде пак ще зададем на всички стъкла малка дистанция, за да е по-ясно за какво става въпрос. Така. Ето. Айде сега ще го направим само за един прът, ще направим по-голема дистанция от страната само на един триъгълник, за да е ясно за какво става въпрос. Айде ще кажем дистанция 50 за този прът от към страната на този триъгълник. Не хванахме хубаво при посочването на триъгълника. Ето, повече няма да посочваме. Айде сега да видим какво стана. Ето какво стана. Ето сега от към страната на това. Ако искаме от към страната на този триъгълник да направим по-голяма фуга, можем да направим пак така. Посочваме дистанция примерно 50, посочваме пръта, защото работи функцията, снимането на функцията и създава малко проблеми. Ето сега така.
Готово. И аз сега да видим какво стана. Вас. Така. Ето. Това е. С задаването. Същото може да се направи, само че пръта не се задава с селектиране, а по нова ред чрез тази позиция на менюто.